Здравейте. Дайте да не се притесняваме така. То ние сме дошли в вашия дом. Какво ви душици? Не, къде си гледа, не така. Не така, не така. От тебе ли? Мислям, че нямаш много познания. Здраве! Айде, да ви честит! Здраве! Здраве! Така, оставаме да не се предвидят да си спит ветървехи. Здравейте, успех! Там е чао! Чао, приятел и успех на всички! Дайте ми полезен път. Яло ме моето че. Ето, ето, готово. Стана ли? Обща стика ще направим? Да, направо. Има 12-13 апарата, няма. Аз много е гръб. Еми да, и аз благодарим за гостоприемството. Свой всеки ден, чао! Трябва да се чу. Чао! Ние малко на градински парк. Еми супер, добър вечер. Добър вечер. Приятно ми е, Мария. Нека да се представя. Мария, приятно ми е. Нека честито. Много е уютно и приятно. Направихме си го. Това първи дом. Да си го ползвате здраве. И да носи да ви докара. То също това не е друго. Аз ви мога да знам много ни кредит оферта. Подписва, нали, първи дом с ноци. Аз знам и решение. Добре, заварили да ви е така уютен, да на здраве. Пожелавам, че останат за ноците. Миналата година имах случай на 29-ти, тогава беше последния работен ден на нова година. И аз мисля, че работя на банките пак до 5-6. Отивам да речем в 4, а те са намалена работно време. И те като затвориха. Обаче веднага друго направиха. Да, има такива там да се разширени. Сложиха ме общал в началото, но съм ги не съм виновен за виновен. Айде, за първият дом и до година кредит твой дом. Минимум, както се казва. Здраве. Здраве, ставам ти гарант за кредит. Ставам ти гарант за кредит. Ставам в пълни кредит от полуба. Да, кредит ставам. Здраве, в апартамент. Най-съобщи. Здравейте! Кога ще пустите асансьора? Честито! Здравей, Мария, приятно ми е, честито. Здравейте, госпожа! Ти са виждали апартамент? Там аз съм бил.
Защо избрала дела Мари? Защото... Има и лапи и бял. И Волка ни е бял и лап. И боядисваше, Оги боядисваше, Георги боядисваше. Само бояджи. Дете го се ексита. Не става, нали взима неща. Добре, говори за майка. Не е точно тръба. По-дълбока. Димитър, други мерки ще взимаш ли? Ще взема. Значи това трябва, това е точно. Айде ще дам от нас.